е бедна страна. България няма пари. Бях щастлива, че има промяна, бях ентусиазирана. Всеки се прибира вечер на време и казва: мамка му дига скандал на жената, пуща телевизора, тегли още 10 псовни. Сега съм тук да протестирам. Значи нещата не са били такива, каквито трябва да бъдат. Европейския съюз го затвори. Европейския съюз го затвори, защото трябваше да бъдем член на него. Циганите не плащат ток, не плащат вода, не плащат осигуровки, не плащат данъци. В същото време не работят. Какво да направим, че ромите, че нямат работа? И получават помощи. Кой им дава тия помощи? И възоснова на какво? Да отиде да си плати осигуровките, а циганите не ги плащат и ползват медицински услуги. Ама до кога? Що няма ли да излезе някой политик и да каже как стоят нещата с тия цигани? Що мълчите, бе? Що мълчите? Кажете! Значи те са един воденичен камък на цялата държава. Това е проблем на цялата държава. А защо ги изпълнят? Това си е техния мъж, да ги цигане няма. Не са виновни хората. Няма нещо против хората. А, така. Сега сме 2 пъти по-малко и имаме 10 пъти по-голяма община.